Отворих и цяло предавам всичко в Твоите ръце, за да може да се прослави Твоето. Моля да бъде с нас, благослови и слушателите, благоразположи сърцата им чрез Свята Си Дух. Нека да приемат тези дни свято в името на Исус Христос. Добър вечер. Ще се помолим в началото. Татко Небесен, благодаря Ти, че отново можем да бъдем в пред Теб. Присъствай помежду нас и говори чрез брата. Не, че съм достоен, да се помолих. Амин. Ще чуем една песен. Не се преможи, Тебе приема.
Сестри, братя, скъпи приятели, добър вечер казвам на всички, които ни наблюдавате. Радвам се за това, че в това тежко време ние имаме възможност, чест и привилегия да отворим Божието Слово, чрез което да се насърчаваме, да се научим и да придобием вяра, която ще ни помогне да устоим тези тежки времена, в които живеем. Живеем в век на безпокойство и постоянно се срещаме с хора, които се оплакват. Нещата, за които се оплакваме, те са различни. Някои се оплакват за това, че са изгубили работата си. Някои се оплакват от децата си, за това, че не са послушни. Някои се оплакват от начина си на живот в семейството си. Някои са пред развод. Някои се оплакват от финансовите затруднения. Някои споделят, че не могат да смогнат за вноските, за лизингите, които имаме. Някои споделят за това, че са лишени от хляб. Трудно се добиват с това. Някои в света са лишени от вода. Някои са лишени от облекло. И изобщо основният проблем, който стои пред човечеството и голямото безпокойство, което идва в сърцето ни, е за нашето бъдеще. И сега искам да отворим библиите си и онези, които обичат да изследват Библията, нека да отворят заедно с мен книгата на Матей, 6 глава, и там ще прочетем едни много познати стихове за нас и ще погледнем каква е волята на нашия Господ Исус Христос прямо от нас, хората, които сме объркани, които сме притеснени, които сме в тревога. Ще прочетем стиховете, записани от 25 до 34. Чуйте какво казва Христос. Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си. Какво ще ядете или какво ще пиете? Нито за тялото си какво ще облечете? Не е ли животът повече от храната и тялото от облеклото? Погледнете небесните птици, че не сеят, нито жънат, нито в житници събират. И пак небесният ви Отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може с грижа за себе си да придобие един лакът към ръста си? И за облекло, защо се безпокоите? Наблюдавайте полските лилии, как растат. Не се трудят, нито предат. Но ви казвам, че дори Соломон в цялата си слава не се е облякал като някой от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес я има, а утре я хвърлят в пещ, няма ли много повече да облече вас, маловерци? И така, не се безпокойте и не казвайте какво ще ядем, или какво ще пием, или какво ще облечем. Защото всичко това търсят езичниците, понеже небесният ви Отец знае, че се нуждаете от всичко това. Продължаваме. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда. И всичко това ще ви се прибави. Затова не се безпокойте за утре, защото утрешния ден ще се безпокои за себе си. Достатъчно е на всеки ден неговата злоба. Един пасаж изпълнен с много, ама много надежда. Ако ние погледнем с вяра към това нещо. Ако обърнем внимание на стих 30, Исус се обръща към слушателите си и им казва: маловерци. Това означава, че имаме малка вяра в Божите думи, или може да кажем, че се съмняваме в това, което Исус Христос ни казва.
И въпросът е, как да се справим с съмненията и малката вяра, която имаме днес? Как? 33 стих споделя, че търсенето на Божието царство означава Христос да царува в животът ни. Първото нещо, което ще трябва да правим. Да търсим Неговата правда, това означава, че трябва да водим угоден живот пред Бога. Две неща, които трябва да водят мислите ни. И сега да се върнем за това, за безпокойството. Библията продължава и ни говори, ако отидем в посланието на апостол Петър, първото му послание, пета глава и там седми стих, той споделя следните думи. И всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Има начин да предадем нашите грижи, нашата тревога на Бога. Има начин да се освободим от този товар. Ние не трябва да живеем с това безпокойство и тревога. Това не е Божията воля за нас. Това не е Божият план за нас, да живеем в безпокойство, в тревога. Бог ни кани, като ни казва според апостол Петър, елате и възложете всичко в моята ръка, защото аз мога да се грижа за вас. Може да отидем при Бога и да му кажем, ето, тревогите, предавам всичко в Твоите ръце, защото аз не мога да се справям. Може да отидем при Исус още тази вечер и да кажем, Господи, имам ето толкова много тревоги. Всичко оставям в ръката Ти, защото аз не мога да се справя. И тогава Бог ще вземе всичко, всичките ни проблеми, и Той ще се справи по най-добрият начин. Запомнете, Бог може да се справи с всякаква ситуация, с всеки проблем. Бог може. Затова трябва да отидем при Него и да му кажем, Господи, ето, тревожното сърце, треперещото ми сърце, изпълнено със страх и ужас, от това, че не знам какво ще се случи в бъдеще и от това, което се случва в мен, което се случва с мен, ето всичко предавам в Теб, в Твоите ръце. Бог ни кани и ни зове да направим нещо, да изхвърлим всичко негативно от ума си. Абсолютно всяка негативна мисъл, която е в умът ни, Бог ни призовава тази вечер и казва, изхвърлете всичко, предайте. Когато паднем на колене, нека да не крием от Господа нещата, които ни мъчат. Много хора днес си мислят, че може да лавираме и да избягаме от Бога. И да му кажеме, Господи, благодаря Ти за днешния ден. Обаче в същото време, през целия ден си роптаял. Това е лицемерие. Не си мислете, че може да застанем пред човеците и да ги излъжим. И че може да направим същото с Бога. Бог иска да бъдем искрени пред Него. Искренността на сърцето ни ще помогне на Бог да се справи с проблемите ни и с тревогите, които са в живота ни. Защо трябва да изхвърлим всичко от умът си, това, което е лошо, като лоши мисли, негативни неща? Защото животът, практиката показва, че ако си легнем с проблема, ще се събудим с проблема. И затова Бог ни призовава да не лягаме с проблема. Нека да оставим в ръцете ни Исус проблемите, тревогите и нещата, които ни мъчат. Това е опасно състояние, защото нашият ум от притеснението и тревогата се раздвоява. И накрая съмненията стават повече в живота ни. Затова не трябва да останем в това състояние. Бог ни призовава да вярваме. Когато казва в стих 30 и маловерци, се отправя към хората, които малко са вярвали на това, което казва Бог. И въпросът, който застава пред нас, ние доверяваме ли се на Бог? Вярваме ли, че Бог, както се грижи за всички тези птици, които летят на небето? За тревата, която я виждаме и утре, а няма. Може ли да се доверим, че Бог може много повече да се грижи за нас, за нашето облекло, за нашето тяло, за храната, изобщо за животът ни, за работата ни? Може ли да се доверим? А ако не може да се доверим, ние ще отидем точно в тази графа на маловерците. И Бог казва, вярвайте в това, което казва. Вярвайте. Притеснението води към страх и объркване. Няма по-лошо нещо
от това да си объркам. Когато сме объркани, ние не знаем на къде да тръгнем, какво да правим. И това всичко е последица от страхът, който идва в нас. А идеята на Сатана е точно такава, да ни изплаши. И когато ние се изплашим, ние губим доверието в Бога и започваме да се съмняваме в Неговите думи. Какво ще се случи? Как ще стане? Какво ще направим? Знаете ли, тук ще отворя една малка скоба. Неприемливо за нас, но Бог действа понякога по много различни начини в живота ни, за да може да ни привлече по-близо при себе си. Бог може да те накара да лежиш 2 седмици болен в леглото си. Защото толкова много си се отдал на живота, че си забравил, че има Бог, за да може да имате връзка с Него. Бог може да ти изгони от работата ти, за да може да се сетиш, че работата, която ти имаш, тя е благодарение на Бога и си забравил Бога. Може да ти се развали колата, за да отидеш на колене и да потърсиш Господа. Това са неща, които няма да ги приемем. Трудно ще ги приемем, но Бог понякога действи по този начин. Бог може да направи много различни неща, неочаквани от наша страна, за да може да ни привлече при себе си. Апостолите са били подложени на страх и на притеснения и не можеха да живеят спокойно, ако Христос не живееше в сърцата им. Постоянно бяха гонени, постоянно бяха притеснени апостолите. И те не можеха да живеят спокойно. Но това, което ги караше да живеят спокойно и да бъдат благословени, беше за това, че Христос живееше в сърцата им. Също и ние не можем да живеем спокойно, ако Христос не е в животът ни, ако Христос не живее в сърцата ни, ако Христос не пребъдва в нас и ние в Него, ако ние нямаме общата връзка и тясната връзка, която Библията говори, че трябва да има всяко вярващо чадо със своят Създател, ние не можем да придобием спокойствие. Ние ще бъдем притеснени, страхът ще ни атакува всеки час, всяка минута и понякога ще отидем там в шкафчето, за да може да си вземем онова хапче, което ще ни даде малко спокойствие и сън. А вместо това ние може да паднем на колене и да кажем: Господи, прости на моето неверие. Моля те, помогни ми да вярвам и да изляза това положение, в което се намирам. Още, какво може да споделим? Бог не е източник на безпокойствие, Той е източник на сигурност, увереност и мир. Запомнете, когато пребъдваме в Христос, когато Христос стане част от живота ни, Той започва да бъде източник на много важни неща. И те са сигурност, която не може да намерим никъде в света, увереност, където не може да намерим никъде в света, и мир, който Бог може да ни подари. Такъв мир, какъвто не светът предлага, според Исусовите думи. Но въпросът е, какво ще направим или какво правим, за да излезнем от тази ситуация, в която се намираме? Какви трябва да бъдат нашите мечти? Божият план не е да живеем в страх и в безпокойство. Божият план е да живеем щастливо, да живеем спокойно, да живеем с вяра за това, че нашият Бог се грижи за всеки един от нас. В този пасаж на Библията, в който прочитаме, Отец обещава, че ще се грижи за нас и че ще снабди всяка наша нужда. Лично Бог го обещава. Ако ние вярваме в това, което Бог казва, ние ще бъдем благословени. Всяка наша нужда ще бъде задоволена. Защото ако Бог може да се грижи за птиците и за тревата, Той споделя колко много повече сте по-ценни, по-скъпи. И Бог обещава, че нашият Отец ще се грижи за нас и ще запълни всяка празнота в живота ни. Ако имаме скръб, Той ще ни даде надежда. Ако имаме страх, Той ще ни даде спокойствие. Ако нямаме хляб, Бог ще даде и хляб. Ако нямаме работа, Бог ще намери и работа. Ако имаме болен човек, Бог ще даде изцеление. Но едно нещо каза, само вярвай. Ако ние вярваме в Божите думи, безпределно Бог може да направи чудеса в живота ни. Бог не очаква от нас да живеем по този начин, на безпокойство, а да имаме мир в себе си.
Бог очаква да имаме мир в себе си, защото ние изповядваме и вярваме в това, че Христос е този, който ни дава мир. И може да ми питате, ама как може да се докоснем до този мир? Как да го получим този мир? Само единствено Бог може да ви даде този мир. Само тогава, когато отидем при Него. Сатана днес се опитва по всякакъв начин да ни отделя и да махне от очите ни всичките тези неща, които Бог ни предлага. И той занимава умовете ни с много различни неща, които ни омагьосват. Омагьосват ни до такава степен, че забравяме за думите и за грижата на нашия небесен баща. Матей 6 глава 26 стих, чуйте какво казва Христос. Погледнете небесните птици, че нито сеят, нито жънат, нито в житници събират, и пак небесният ви Отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? Да, ние всички сме много по-скъпи от тях. Ако се грижи така за тях, колко повече ще се грижи за нас? Колко повече? Никога няма да видите птичка в някоя ферма с мотик или лопат. Някъде да сте видяли такова нещо, аз не съм. И никога няма да видите такова нещо. Те са просто птици, които си летят на където искат. И ние слушаме те как пеят. Чуваме техните сладки песнички и те са в безпокойствие. Те не се безпокоят. Те са свободни от тези грижи и тревоги, които имаме ние. С това Христос иска да ни каже, че Той може да снабди всяка наша нужда. Всяка, ама абсолютно всяка. Без значение каква е нуждата ти, без значение какъв е проблемът ти, Той може да го направи. Абсолютно. Стига да вярваме. Чуйте какво споделя още Исус от 27 до 30 стихове. И кой от вас може с грижа на себе си да прибави един лакът към ръста си? И за облекло, защо се безпокоите? Наблюдавайте полските лилии. Как растат? Не се трудят, нито предат. Но ви казвам, че дори и Соломон в цялата си слава не се е обличал както някой от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес я има, а утре я хвърлят в пеща, няма ли много повече да облече вас, маловерци? Христос казва, не се притеснявайте. Погледнете, дори Соломон, най-богатият човек на земята, с тонове злато и сребро е имал, не се обличал по-красиво от това, което Христос ни казва. От тревата, от лилиите. И казва, вие не сте ли много по-скъпи? Не ви казвам да не се грижим за външния си вид. Напротив, ние трябва да се грижим за външния си вид. За това, че сме Божии деца и да приличаме на такива. Не да се извратяваме. Но тук се говори за това, че ние трябва да придобием едно истинско доверие, едно истинско упование в това, което Бог ни казва. Упованието ни в Бога ще доведе живота ни в истинско благословение. Бог ще бъде над всичко в живота ни. Ако Бог е над всичко в живота ни, ние ще бъдем благословени. Защото ние ще го поставим над всичко. А когато Бог е над всичко, Той обещава, че ще снабди всяка наша нужда. Облекло, храна и тяло. Ние много се грижим и за децата си, храним ги. Какво ли не правим още? Тичаме да се трудим за тях. Но питам, ако Бог не каже, днес ще пораснеш един сантим, стонове храна да дадеш на човек, той не може да стане по-голям един сантим. Бог определя това. Бог се грижи за живота ни. Много хора планират, ще отида там, ще правя това, ще направя това. Чакай малко. А ако Бог не е над всичко, сбъркал си пътя, няма да направиш това, което си искал. Ще срещнеш трудности. И така, ако Бог е над всичко в живота ни ще бъде благословен. Животът ни ще бъде изпълнен с радост, с увереност, с сигурност и с мир в сърцата си ще живеем. Това означава, че искаме да живеем живот, който характеризира Исус Христос. Ако Исус е над всичко,
Това означава, че ние ще се подадем на Святия Дух, който ще оформя в нас личности. Личности, които ще живеят живот, но животът, който ще живеем, ще показва, че Христос живее в нас. Христос живее в нас. Свят живот. Живот, в който хората ще виждат Христос, не нас. Както са разпознали учениците, че са били с Христос, без да говорят, така ще познаят и нас от нашето ходене, от нашата визия, изобщо от благословението и присъствието на Святия Дух в животът ни, ще подскаже, че Христос живее в нас и че ние живеем за Христос. Скъпи мои приятели, скъпи брати и сестри, когато направим наш основен приоритет Бога, Той да царува и управлява животът ни, ние ще бъдем най-благословените хора на земята. Приоритетите ни в живота са различни. Ще трябва къща да купя, ще трябва това да направя, ще трябва градината да копам, ще трябва нива да купя, ще трябва. А къде си оставил Христос за всичките тия работи? Къде си оставил Христос за всичките тези работи? Когато имаме правилни приоритети в живота си, ще имаме благословение от нашия Господ Исус Христос. Тогава ще прибави Христос всичко онова, от което се нуждаем. Ако Христос е приоритет в живота ни, приоритет номер едно, ако Исус се издигне в живота ни над всичко, което имаме, над къщата, над парите, над работата, над живота, над плановете ни, тогава Отец казва, ще прибавя всичко онова, от което се нуждаете и няма да живеете в лишение. Ще прибави означава, че Той поема цялата отговорност да снабди нуждата ни. Той поема цялата отговорност. Той ще намери начина, Той ще намери средствата, Той ще намери правилните неща, чрез които ние ще бъдем благословени. И чрез това благословение ние ще засвидетелстваме, че Христос трябва да бъде издигнат над всичко, и че Христос е този, който ни прави да бъдем щастливи хора. Ако ние постоянно се оставяме в безпокойството и тревогата, повярвайте ми, ние ще бъдем най-мъчните християни на този свят. И в един момент, когато остареем, ще си кажем, аз съм бил толкова много време християнин, но никога не съм усетил наслада от това, че съм християнин. Никога не съм усетил онези благословения, за които чувам, че хората са преживяли и са имали опитности с Бога. И затова тази вечер Бог казва, елате при мене всички, отрудени и обременени. Той не ни вика на празно. Той знае, че ние имаме много голями проблеми, с които ние не можем да се справим, и Христос казва, елате. И когато отидем, Христос взима целият товар върху себе си и отнема дори греховете, които имаме. И ние, може би, често пъти отиваме при Христос на колени и казваме, Господи, помниш ли миналата вечер, какво ти казах? Тази вечер е същото. Прости ми, днес излъгах, както миналия ден. Имам грях в себе си. Господи, помниш ли преди една седмица, бях говорил срещу брат си, прости ми, днес извърших същото. И Христос казва, докато не ме поставите на първо място в живота си, вие точно това ще правите. Ще повтаряте грешките в живота си, и ще бъдете нещастни от това, че стоите далеч от мен и не ми позволявате да бъда близо до вас. И това, скъпи мои братя, сестри, скъпи хора, скъпи приятели, нека да позволим Исус Христос да стане наш приоритет в живота ни. Тогава ще бъдем хора, които ще бъдем благословени. Когато нашия приоритет е да бъдем покорни, да го следваме, да ходим в неговите пътища, да признаваме неговата воля и неговото господство в живота ни, тогава Бог ще задоволи нашите нужди. Тогава Бог ще премахне нашите проблеми. Ако сме объркали приоритетите в живота си, ние се заблуждаваме и се случва нещо много важно. Забъркваме се в неприятности. Ако целта ти в живота не е Христос, ти постоянно влизаш в проблеми. Абсолютно постоянно.
Постоянно ние влизаме в проблеми. И когато не са задоволени нуждите ни, проблемът не е в Бога. А проблема е в нас и в нашите приоритети. В целите ни. За това, че някъде там, на второ, трето, четвърто или десето място сме оставили Бога. Но на първо място сме поставили много други неща. И Библията ни казва, според Матей, 33 стих, 6 глава, казва така: но първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Първо Христос трябва да търсим, първо Неговото царство, Неговата правда. И тогава Бог казва: ще направя благословен живота ти. Ще дам мир на сърцето ти. Мир, който е съдържателен, мир, който никой друг не може да ти даде. Направете приоритет в живота си това, кое? Да се покорявате на Бога и да следвате волята Му за живота си. Ако приоритетът ни в живота ни е да бъдем покорни на Христос, да бъдем Негови деца, които ще следваме Неговите пътища, ще следваме Неговата воля и ще признаем Неговото господство в живота си, Бог обещава и всичко от това, което имате нужда, аз съм способен и мога да го извърша. Ако Той ще снабди всяка наша нужда, Той я снабдява, защото Той е верен. Ако ние днес обещаем и след няколко часа забравим обещанието си, за разлика от нас, Бог стои верен. И ние, ако признаем нашата немощ, нашата неспособност, ако признаем нашата, как да кажа, некомпетентност в живота, Бог притежава всички тези неща. И ако ние сме слаби, Той е силен. Ако ние сме неверни, Той е верен. И затова Бог може да направи всичките тези неща в живота ни. Много хора живеят днес с утрешните планове. Много хора живеят днес с утрешните планове. И Библията споделя, като казва в 34 стих, същата глава: затова не се безпокойте за утре, защото утрешния ден ще се безпокои за себе си. Много хора живеят с утрешния ден. Не, не дейте, брати и сестри, не се опитвайте да живеете в утрешния ден. Живейте днес. Днес живейте. Бог днес ти е дал благодат, Бог днес ти е дал живот, Бог днес ти е подарил семейство, приятели и всичко, което имаш около себе си. И живей го. И живей го пълноценно. Утре, ако се събудиш, ще живееш за утрешния ден. Но днес живей за днешния ден. Ако днес трябва да отидеш при някого да го посетиш, отиди днес. Ако днес имаш Евангелие, което трябва да разнесеш на някой, днес го разнеси. Ако днес имаш да помогнеш, днес го направи. Не живей с утрешния ден. Утре ще ходя, утре ще направя. Утре това ще направим. Чакай малко, спри се. Какво ще направиш днес? Защото утре ще дойде. И ти ще мислиш за други ден. Други ден ще дойде, ти ще мислиш за четвъртия ден. И така ни се изплъзват златните моменти и часове, в които ние може да прекараме огромни благословения с нашия Господ Исус Христос. Огромни. И извън човешкият ум, извън човешкото разбиране, ние не може да си го представим, ако не допуснем Христос да ни употребява по правилният начин, чрез Святия Дух, който Той е изпратил, за да ни утешава и да ни даде спокойствие. Защото Христос казва: не се безпокойте за утрешния ден. Ние не трябва да се безпокоим. Абсолютно не трябва. Ние трябва да бъдем най-спокойните хора в света, защото ние служим на най-великият Бог. Ние служим на истинският Бог. Ние служим на най-великият снабдител. Ние служим на източникът на живота. Ние не служим на някакъв камък, на някакъв идол, на някакъв мъртъв Бог. Не, Бог е жив. Той е възкръснал от мъртвите. Той е възкръснал, за да може да бъдем благословени и да водим един непорочен и свят живот, в който ще се прослави нашият небесен баща. Първото, което може да направим
в живота си е да започнем, щом се събудим, да мислим за Бога. Нека честно да си признаем, щом се събудим, за какво си мислим, започваме за задачите. Днес трябва да правя това, трябва да правя второ, трябва да правя трето, колата, къщата, работата, градината, заемът, бизнесът, сделката и още много ред неща. Но ако си кажем, още сутринта, Господи, ето ме, води ме през днешния ден, за да ти бъда покорен. Води ме, ето ме, Господи, аз се предоставям днес в Твоите ръце, да ме водиш, за да бъда покорен през целия ден. Да, ние няма да бъдем съвършени в постъпките си, но Бог знае. И това е хубавото, че Бог знае, че ние няма да го направим съвършено. Но Бог ще зачете това, че ние сме пробвали. Бог ще зачете това, че ние сме искали да бъдем под Негово ръководство. И това е достатъчно за Бог, за да може да те благослови, за да може да бъдеш спокоен човек, който ще спи спокойно и ще се събужда спокойно, защото той мисли постоянно за Бог, защото неговият приоритет в живота е Христос и Христос е над всичко в живота му. Ама над всичко. Всичко, което имаме, е временно тук. И Библията споделя още в Евангелието на Йоан, там ще прочетем един стих с думите на Исус Христос. Йоан 6 глава и там 35 стих. Чуйте какво казва Исус Христос. Исус им отговори: аз съм хлябът на живота. Който дойде при мен, никога няма да огладнее. И който вярва в мен, никога няма да ожаднее. Отново виждаме вярата като акцент и като условие за благословението, което трябва да имаме. Ако вярваме, Христос казва: аз съм хлябът. Никога няма да останете гладни, нито физически, защото аз съм оставил, нито физически, защото аз мога да намеря хляб за всеки. Ако се грижа за птиците, които нито женат, нито предат, за тях мога да се грижа. Колко повече за вас ще намеря хляб и вода, облекло и изобщо всичко, от което имаме нужда. Освен физически, Бог може да ни нахрани и духовно. Бог казва: аз ви оставих цяла Библия, с която може да се нахраните достатъчно духовно, за да може да бъдете силно духовни хора, които ще противостоите на атаките, които идват от Сатана. Сатана всеки ден идва и ни ръчка. Идва някой и ти избухваш и казваш: ама той ме нервира, ония ме направи, аз така. И съгрешаваме. И правим неща, които не трябва и които не са прилични за един християнин. Но Бог казва: а ако достатъчно се храните със Словото, което ви оставих, с хлябът, никога няма да бъдете гладни. Кой търси хляб? Гладният или наситеният? Гладният, разбира се. Гладният търси. И ако ние сме гладни за Божието Слово, нека още от тази вечер да направим нещо много важно. Нека да си обещаем пред Бога и да му признаем: Господи, аз толкова дълго време не съм отварял Библията си. Прости ми. Толкова много дълго време съм пренебрегвал този хляб, който си оставил, за да ме нахрани и да бъда силен човек. Моля те, прости ми и ми помогни още от тази вечер да издържа поне 15 минути да чета Божието Слово. И ние ако започнем още от тази вечер, 15 минутки, всяка вечер доделим за Господа, 15 минутки, всяка сутрин и всяка вечер, ние ще видим как Бог ще превърне от нас едни силни, уравновесени, добре разбиращи човеци в подходящо оръжие на правдата, за което говори Библията. Ние ще предадем живота си, за да може да извърши Бог чрез нас онова дело, което е необходимо, за да достигне веста до всички хора, а най-много до нашите близки. Библията е изпълнена с примери и с истории, в които патриарсите са издигнали алтари на Бога. И аз питам, нашият семейен алтар рухнал ли е или е издигнат? Това не мога да отговоря вместо вас.
Всеки сам може да отговори за себе си. Ако е разрушен, Бог казва, ето благодатно време ви дава. Сега е моментът, още от тази вечер, да си обещаем пред Бога, че ще възстановим алтарът на Бога. Ще отделим 15 минути с нашето семейство за Бога. Ще прочетем от Библията. Ще се помолим. Ще благодарим на Бога. Ще искаме Бог да прости греховете ни. Ще пеем за Бога. За това, че Той снабдява всяка наша нужда. И така, семейството е нещо много важно и много ценно, което Бог ни го е дал. Особено се обръщам към моите братя мъже. Ние сме свещениците в домовете си. И за нищо на света не трябва да подценяваме тази титла, която Бог ни е дал. Като мъже в нашето семейство. Защото ще дойде ден и момент, когато Христос ще търси отговорност от всеки един от нас. На всеки един от нас ще търси отговорност и ще каже, къде е стадото, което ти оставих? Твоите деца, твоята съпруга, твоите роднини, които са живяли близо до теб. Къде са те? Какво си направил с тях? И ние с какво извинение ще застанем, скъпи приятели? Не знам, но по-добре е да кажем, ето ги Господи, тук са. През цялото време се стараях чрез помощта и влиянието на Святия Дух, който си дал, да ги задържа близо до теб. И така, ако Бог се грижи за птиците и за тревата, колко по-скъпи сме ние, скъпи мои брати и сестри. Колко трябва благодарни да бъдем за това, че Господ наш се грижи за всичко, което имаме нужда. Не знам дали се замисляте за това, че нещата, които се случват около нас, хлябът, водата, всичко, което имаме, като пари, къщи и така нататък, не знам дали си задавате въпрос, че това е едно от големите благословения на нашия Господ Исус. Ние не можем да измерим тези благословения, но най-голямото благословение, което може да оценим в живота си, че ние сме Божии деца. Ние сме Божии деца. Ако сме Божии деца, нека и да живеем като такива. Нека да не хулим Божието име с нищо и нека да не дадем повод да се хули Божието име. Никога да не дадем повод, защото Библията казва, братия, защо заради вас трябва да се хули Божието име? Не дейте, давайте повод да се хули Божието име, но давайте повод да се провъзгласи името на Христос. Давайте повод да се издигне името на Христос. Давайте повод за това да се признае името на Христос. И тогава наистина ние ще бъдем благословени за това, защото сме се отдали и сме приели поканата на Христос да отидем с тревогите и безпокойството при Неговите нозе. Когато отидем при Неговите нозе, тогава ние ще получим всичките онези неща, за които споделихме. Хляб, вода, дрехи и бъдеще. Всичко това е в Божията ръка. Библията продължава да говори, като ни споделя нещо много важно. Книгата на апостол Павел към евреите, 13 глава и там 5 стих, казва нещо много важно. Не се увличайте в сребролюбие, задоволявайте се с това, което имате, защото сам Бог е казал, никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Задоволявайте се с това, което имате. Има много стихове, но нямаме време, няма да ги прочета, където се казва за това, че ние сме пришелци тук на земята, за това, че ние трябва да мислим за горното, а не за земното, и за това, че ние сме времени тук. И всичко, което печелим тук, един ден остава зад нас. И Бог казва, не се отдавайте на сребролюбие, защото всичко е суета на суетите и гонене на вятъра. Нека да започнем с това да се задоволяваме и да не забравим това, което казва. Никак няма да те остави и никак няма да те забрави. В Библията има и още един стих, казва, ако майка забрави случващото се, ако тя забрави детето си,
Аз, Бог, никога няма да те забравя. И отново този стих потвърждава тези думи, че Бог никога няма да ни забрави. Никога няма да забрави да ни задоволи с нуждите, от които имаме нужда. С нещата, които са необходими за нас. Дано Бог да ни благослови. Да бъдем хора, които ще се предадем в ръката на Господа. Да бъдем хората, които ще отидем и ще предадем нашите тревоги, нашето безпокойство, ще предадем в ръката на Исус. И ще му се доверим, ще придобием вяра чрез Словото, което е оставил за нас грешните хора. И чрез това Слово и придобитата вяра ние ще израснем до такава степен, че ще му благодарим за всичко, което идва в живота ни. Ще правим приоритет Христос в живота си. Винаги ще издигнем Него на първо място. И тогава ние ще бъдем благословени. Тогава щастието, което ще изпитваме, не може да се обясни, докато не го изпитвате. И дори когато го изпитвате, ако ви попита някой как се чувстваш, не може да му обясниш. Трябва да го усети, трябва да го преживее и тогава ще разбере за какво говорим. Когато вършите нещо добро, как се чувствате? Не може да обясните. Затова трябва да направите добро, за да усетите и онези, които са правили добро, как са се чувствали в точно тези моменти. Чувстваш се полезен, чувстваш се благословен за това, че си могъл да бъдеш в услуга на нашия Господ Исус Христос. Бог да ни благослови, да предоставим тревогите си в Божията ръка. И когато дойде Исус Христос, да застанем с открито лице, без да ни е срам, и да кажем, ето го Господ, нашият Господ, Бог, който чакахме, Той дойде, за да ни вземе и да наследим земята, която Той обещал. Амин. Да благодарим първо на нашия велик Господ и след това на брата за хубавото слово. Сега ще чуем една песен, след което ще се помолим.
наш в небето, благодаря ти, Господи, че ни показваш милостта си, любовта си всеки ден. Благодаря ти, Господи, че си ни опазил през цялата седмица. Моля ти сега да благословиш народа си. Моля те, Господи, за болните, по болниците, по домовете. Моля те, Господи, да ги излекуваш. Моля те, Господи, за нашите близки, които не са те приели. Моля те, Господи, да те приемат. Ти идваш, Господи. Моля те да ни подготвиш, когато дойдеш, да ни познаеш, татко мой. Моля те да благословиш всеки един според нуждите им, Господи, ти знаеш от какво имат нужда. Моля те да благословиш нашите дечица и да ни опазиш. Господи, оставям всичко в Твоите ръце, да бъде волята Ти за всичко. Амин.